Имало ли е моменти, когато ти е било много трудно да се изправиш и да продължиш? От професионална гледна точка не. В личен план, да, имал съм такива моменти и то може би един основен, който винаги, който всъщност е някакси за мен е най-трудният, нали, момент в живота ми, но така де, минава и когато... Той наистина малко е клиширано, но тези неща те правят по-силен. Само защото се обръщаш назад и си казваш, ами в крайна сметка и това мина, и аз съм окей, и продължавам, и пак съм щастлив, и пак ми се случват някакви неща. Така че, от гледна точка на това, винаги съм смятала, че в тъгата се ражда много повече истина за самия тебе си, много повече неща намираш и се опознаваш.